불가리아의 한 가정집으로 걸려온 한 통의 전화. 수화기 너머의 목소리는 Да, моля. Криминална полиция, главен инспектор Колев. 다름 아닌 경찰이었는데 Вижте, госпожо, сега. Слушайте внимателно и бъдете спокойна. Преследваме група телефонни измамници. Двама от групата ги заловихме, други се измъкнаха. В тези, ето ги хванахме, намерихме тефтерче. Вътре вашето име, адрес, телефон, всичко. Имаме информация, госпожо, че ще ви се обадят всеки момент. Ще им помогнете ли да ги заловим, госпожо? 경찰은 보이스피싱범을 잡기 위해 협조를 요청했고 Добре. Обещавам. Не, Добре. ще опитам. Добре, спокойно. Сега кажете ни името и адрес за сверка. 겁먹은 노인은 Блага Наумов. Улица Христо Ботев. Етаж 6, апартамент... не. 그대로 따르기 시작했죠. Блага Наумова, улица Христо Ботев, 32, етаж 3, апарт... Госпожо, успокойте се, повторете ги внимателно, да не стане грешка. Да. Блага Наумова, улица Христо Ботев, 32, етаж 3, апартамент 6. 게다가 반드시 현행범으로 잡아야 한다는 경찰의 요구. Къде трябва да ги заловим? На място? На местопрестъплението, точно така. Така, да. Като начало ни кажете номера на мобилния с телефон, по него ще държим връзка. 0888 12347. Спокойно, повторете го бавно, госпожо. 03 12347. 471. Добре. Да. 그렇게 노인은 무언가에 홀린 듯 휴대폰 번호까지 내어줬고 Алло? Ало, пак е инспектор Колев. Да. Чувам. Затворете стационарния и не прекъсвайте връзката по мобилния с нас по никаква причина. Добре. Ясно ли, госпожо, да? Да. Така, Ясно. сега първо, събирате всички пари в къщата. Е, Второ, слагате ги в един плик и ги прибирате в камерата на хладилника. в камерата ли? Да, госпожо, повторете какво трябва да направите. Трябва да събера всички пари да ги сложа в камерата, ама защо? В камерата на хладилника, госпожо. Измамниците използват руски скенери. С тях могат да засекат колко точно пари има във вашата къща. Ние трябва да заглушим този сигнал, затова ги слагаме в камерата на хладилника. Разбрахте ли ме? Да, разбрах сега. Добре, сега действайте бързо, но спокойно, госпожо. 누가 들어도 황당한 짓이었지만 Добре. 노인의 판단력은 이미 무너져버린 상태. В турба, И ги слагате в камерата на хладилника. в плика и в камерата. Добре. Ето. Слагам. Готово. Сложих. Сега, всички пари ли прибрахте? Всичко прибрах. Да. Сигурна ли сте? Това е много важно. Да. Сигурна съм. Добре, злато има ли в апартамента? Не, няма. Никакво. Никакво. Не, само венчаната ми. Халка. Халка, служете я в плика и нея. Спокойно, ние сме тук. Добре, сложи. 결국 결혼 반지까지 내놓고 나자 Добре, спокойно. Сега не прекъсвайте връзката с нас. Ако някой се обади, вдигайте и не се плашете. 약속된 듯 피싱범의 전화가 걸려왔습니다. Ало? Знай ме къде живееш, курво! Значи вариш всички пари от вас и не ги даваш, чуваш ко ти кам. Ако не видиш горе, качвам се прива и ти режа когато те знам между краката, чуваш ко ти кам. Разправи ма! Да. Разправи ма! Да. Долу сме предложили, хвърляй парите и не се качвам. Ало, той се говори, обади се. Обадиха ли? Спокойно. Обадиха се, иска да хвърля пари. Добре, слушайте ме внимателно, госпожо. Само не се паникьосвайте. Изваждате парите от камерата и ги хвърляте през терасата. Ма как така ще ги изхвърлям през... Не искам. Няма. Нашите хора са долу, госпожо, от среща на сградата има Не снайперисти. мога. Полицията е тук, спокойно. Не мога, това са парите за паметника на Христо и парите от... Госпожо, не се притеснявайте, вашите пари са застраховани. Като заловим измамниците, веднага си ги получавате. Вярвате ли ми, госпожо? Вярвате ли ми? Да, вярвам. Само спокойно. Бъдете спокойна. Добре. Спокойно. 양쪽에서 쉴 새 없이 몰아붙이며 노인의 혼을 쏙 빼놓았고 Ало? Ало! Ти баш се сменем, а? Ти баш се сменем, що не фанеш парите, ма? Значи ще намеря децата, ще ги заколя, ще ги чуш ко ти кама. Ще зароба жива, ще удера жива. Мама ти бам толен, букук скапан. Чуш ли, ма? Ало? Ало? Бързо, хвърляйте парите, ще ги изпуснем, госпожо. Той казва... Хвърляйте парите, изпускаме ги, госпожо. Да. Хвърляйте и залягайте, може да стане престрелка, това са опасни хора, госпожо. Хвърляйте Добре. парите, госпожо. Добре. Госпожо, изпускаме ги, хвърляйте парите.
노인은 속수무책으로 흔들리다가 Хвърляйте ги, госпожо! Хвърляйте парите, госпожо! 단 몇 분 만에 평생 모은 돈을 Госпожо, изпускаме ги, хвърляйте парите! Хвърляйте и залягайте, може да стане престрелка. Хвърляйте парите, госпожо! 송두리째 잃고 말았습니다. Ало? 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 교직을 은퇴한 뒤 이제는 평범한 삶을 살아가고 있는 오늘의 주인공 블라가 지금은 불가리아 시민권 시험을 준비 중인 난민 출신 로잘리나의 개인 교습을 하며 소소한 수입을 이어가고 있었죠. 그리고 로잘리나에겐 이번 시험에 반드시 합격해야만 하는 이유가 있었습니다. Да взема паспорта и да доведа майка. Не се живее там. В България не е по-добре. Не. Аз обичам България. Тук е спокойно. Далеч от война. Тук се води друга война. Блага, ти знаеш ли аз откъде идвам? Знаеш ли как живях? Аз нямах къща, дом. Аз живях на мазе. На тъмно. Нищо не виждах. Чувах само бомби. Знаеш ли как? Чувам бомба и нали бомбата така нали качва, качва. Като доведем майка, ще те познавам с нея. Вие много ще се харесате. Може и на нея да даваш уроци. 한편 블라가는 얼마 전 경찰이었던 남편과 사별했습니다. 그녀는 남편의 존엄을 지키고 싶었고 Урнова Ниш. Да, той тато, нали, се е кремирал. О, няма да сложа бащата в чекмедже. Защо? Няма да го сложа в панелка за умрели. То това ще е по-удобно, май. Няма да го премести от една панелка в друга. Добре, какво толкова ще стане за да... Няма, бе, Мишо! Не разбирам. Няма! Добре, няма, добре. Край! Да, точно така. Да! Да. 멀리 타지에서 일하는 아들의 만류에도 불구하고 규범과 원칙을 중요시하는 그녀답게 비용이 많이 드는 묘지를 고집했죠. Какво сега не ви ли харесва? Харесва ми много. Добре, тогава да отиваме в офиса да оправим нещата. 하지만 그 피싱 사기로 인해 묘지의 계약금은 물론 교직에 몸담으며 평생 모은 전 재산까지 허무하게 날려버린 것이었습니다. 여전히 상황을 이해하지 못한 블라가는 폴레프 경감을 찾기 위해 경찰서로 향했고 Кажете. Инспектор Колев. Колев. Идвам за парите. 마침 불가리아 전역에서는 블라가처럼 피싱범들에게 낚인 피해자들이 속출하고 있었죠. И той ми каза да хвърля парите през прозореца. 경찰들에게 설명을 듣고 나서야 비로소 자신이 무슨 일을 당했는지 깨달은 블라가. 그때부터 그녀의 삶에는 생기도 의욕도 모두 사라져버리고 말았습니다. Пазарна икономика. Който пръв плати гроба, той го взима. 게다가 찜해놨던 남편의 묘비를 진행할 수 없게 되자 업자는 시간을 벌어준다는 핑계로 더 큰 계약금을 요구하였죠. Колко? Колко? 2 бона. Добре. Добре, ама възможно най-скоро. Имате ги. 단 한 번의 판단 미스로 인해 평생 정직하게 살아왔던 그녀의 삶은 무너지고 고단해지기 시작한 것이었습니다.
그로 인한 심리적 고통은 그녀의 일상을 집어삼켰고 이는 고스란히 로잘리나에게까지 영향을 끼치게 되었죠. Кой е излишният израз? На всяко гърне по хлупак, вре си носа навсякъде, бърка се във всичко, голяма каша за бърка. Голяма каша за бърка. Какво става? Виждам, че нещо не е наред. Извинявай, съжалявам. 한편 블라가처럼 피싱범들에게 당한 피해자들을 위한 세미나가 열린 날 Сега по темата с телефонните измами. Да прекратим тази порочна практика, превърнала се в бизнес за милиони на гърба на честните, почтенни и трудолюбиви хора. На вашият гръб. 그곳에서 그녀는 그들이 어떤 방식으로 범행을 저지르는지 세세히 알 수 있었습니다. Обикновено измамниците се обаждат от Румъния. Преди да изберат града, в който ще се звъни, се подсигуряват така нареченото муле. Това са нещо като куриери, които всъщност хората, които физически прибират парите. Такова муле може да стане всеки, който има автомобил и шофьорска книжка. Но за да ви разкажат по-подробно как протича една такава измама, сме поканили две жертви точно на такава схема. Заповядайте, госпожо Наумова. Първо вие. 그런데 계획엔 없던 Заповядайте, елате. 피해자들을 대표하여 자신의 피해 사실을 이야기하게 된 블라가 문제는 이를 하이에나처럼 물어버린 기자들이었죠. Госпожо Наумова, кажете ми, вие сте интелигентна жена. Как може да постъпите толкова глупаво? Как се чувствате сега? Какво бихте казали на хората, които ви измамиха? А нямате ли друга работа? Ми сте дошли тук да турможите хората. 얼마 지나지 않아 이는 곧 지역 신문에 대문짝만하게 실리게 되었고 전 직장이었던 학교에 일자리를 구하러 갔다가 Блага, чакай, къде тръгна? Блага! Чакай, не им чети глупостите. 그야말로 망신만 당한 채 돌아가야 했죠. 32,40. 모든 돈을 잃은 블라가의 삶은 곧 생활고에 직면할 수밖에 없었습니다. Може ли да върна нещо? Ако извадим салама и сиренето, колко става? 22,40. 그래서 뭐라도 일자리를 구해보지만 Учителка по литература. Добре. Да. Това е работа в кухня. Нямам проблем с това, мога да върша все. Кога може да започнете? Още утре, ако трябва. Над 18, нали? Да, на 70. 70? Не става. О, 늙은 그녀를 받아줄 곳은 그 어디에도 없었죠. Ало, здравейте. Обаждам се за работа по ваша обява. Само да знаете, че съм на 70 години. Съжалявам, нямаме интерес. Благодаря. 결국 최후의 수단으로 대출을 알아보기 시작하는 블라가. 그런데 Съжалявам, госпожо, но не можем да ви отпуснем такъв кредит. Защо? Ако трябва да съм честна, никоя банка не би ви отпуснала. 단박에 거절당하고 맙니다. Деца имате ли? Да, син. Работи ли? Да. Чудесно, значи той може да изтегли кредита на него име. Не, той не е тук в момента. Ами като се върна, нека заповяда. Парите ми трябват сега. 하는 수 없이 손을 댄 곳은 사채. 그리고 운명의 장난처럼 그녀를 찾아온 사채업자는 Все ми повтаряхте, че нищо няма да излезе от мен. Извинявайте, не съм искала да ви... Имате ли някъде скрити ценни предмети? Ценни предмети не. 하필이면 교사 시절 자신에게 면박을 당했던 옛 제자였죠. Вижте сега, госпожо Наумова, мога да ви предложа кредит от 1500 лева. Това е абсолютният максимум предвид вашето положение. 거기에 더해 Добър ден. Добър ден. За пенсията. 빌라가는 연금까지 해지했고 그걸로도 모자라 집안에 돈이 될 만한 물건들을 모조리 팔아치우기 시작했습니다. 하지만 그녀가
영혼까지 끌어모아 돈을 모은 이유는 자신을 위한 것이 아닌 오직 남편의 묘지 계약금을 마련하기 위해서였죠. 2000, както се разбрахме. Да, то хубаво се разбрахме, ама 그런데 нещата малко придобиха 묘지업자는 друг оттенък. 황당한 요구를 내놓았습니다. 윗선에서 똑같은 묘지를 원한다며 계약금을 더 내라는 것이었죠. 더욱이 그가 제시한 액수는 집안의 모든 것을 팔아도 충당할 수 없는 금액이었으니 결국 블라가는 결단을 내릴 수밖에 없었습니다. Само, извинявай, искам да помоля да ми помогнеш да пусна обява за работа в интернет. Да. 바로 세미나에서 들었던 그 방법으로 Так, за частни уроци ли да е? Не, 돈을 벌기로 결심한 것. за куриер. За куриер? Чух, че изкарват добри пари, а пък аз имам много свободно време. Така. Име и години. Иванка Попова, 40. А 70 годишен на работа не взема никой. Собствен транспорт и гъвкаво работно време. 굳이 글을 올리고 피싱범들에게 연락이 오기까지는 그리 오랜 시간이 걸리지 않았습니다. Ало? Ало, Иванка Попова търся. Аз съм. Людмил казвам, гледам тук обявата, че търсиш работа. Да. 그들은 처음엔 단순히 지시한 장소로 가서 물건만 집어오면 된다고 말했죠. 물론 블라가는 그것이 돈이라는 걸 잘 알고 있었지만 Всеки момент ще излезе една шанса с червеникаво такова, вижте вояки. Чакаш, стоиш, чакаш спокойно. 게다가 그 방식은 그녀가 당했던 수법과 하나도 다르지 않았습니다. Остави! Чакай да се пребере и тогава го вземай. Ало? Взей го! Добре, махай се оттам веднага. Добре, на къде? Тръгвай! Карай, тръгвай, давай. Давай, спокойно, тръгвай веднага, давай. 첫 번째 임무에서 그녀가 손에 쥔 금액은 총 3,100레프, 우리 돈으로 약 250만 원. Добре. Сега вземаш 400 лева и си ги пъкаш в джоба. 그제야 블라가는 350 за тебе, 50 за бензин. 피싱범들이 왜 이런 짓을 하는지 이해할 수 있었죠. Ай, Иванке, не е за 2 минути, а? Някои хора цял месец пъкнат за тези пари. Нали? 동시에 이들이 Да. Сега виждам, че си пекана, бързо може да изкараш още. Само да не ме измамиш, ей. Знам та коя си. Ако слушаш, няма да имаш никакви проблеми. Ни с парите, ни с мене. Обаче, ако ме работиш, ще ти отрежа главата и ще я тика между краката. Чуваш ме? Разбираш ли ме? 자신의 돈을 훔쳐간 자들이라는 사실도 Разбрах. Разбрали? А, те. 알게 되었습니다. Искаш да изкараш още? Искам. Добре. Виж колко време живеем без жена, а? Това живот си е бал майката. 끝으로 도심에서 멀리 떨어져 있는 한 장소로 가서 그들이 알려준 스팟에 돈 뭉치를 두고 오는 것이 임무의 완성이었죠. 경찰의 아내이자 교사로서 도덕과 규범을 가르쳐온 그녀였기에 평생 지켜온 가치를 스스로 어긴 그날의 죄책감은 술로도 씻겨내려 가지 않았습니다. 하지만 한 번으로 멈출 수 없었죠. 아니, 범행이 반복될수록 그녀는 점점 일에 익숙해지고 있었습니다. Ай, готово. Видях. 다만 그날은 억세게 운이 나빴을 뿐. 다음날 전할 소식이 있다며 그녀를 경찰서로 부른 담당 형사. Добри новини. 그건 예상대로 Имаме свидетел. 어제 블라가와 눈이 마주쳤던
Едно малко момче е видяло мулето да прибира парите. 그 아이에 관한 이야기였죠. Разпознал ли е? 불행 중 다행이라면 Не, още не. 아직 그녀의 정체는 탄로나지 않았다는 것. Когато хвърлихте парите, забелязахте ли някаква подозрителна възрастна жена да се навърта около блока ви? Не. Чакайте малко. Не бързайте, помислете добре. Не. Ако стигнем до нея, може да стигнем до измамниците. Нищо не видях. А предните дни? Не. Сигурна ли сте? Да. Възрастна жена. Точно като вас. 한편 그녀가 피싱 피해로 전 재산을 날렸다는 소식은 Верно ли си изхвърлил всички пари? 아들에게까지 전해지게 되는데 Даже във вестника сте писали. Кой ти каза? 그런데 아들의 반응은 Кой ми каза? Какво значение има кой ми каза? 위로는커녕 Как можеш да изхвърлиш парите през прозореца? Бе? Как ти на такова нещо? 질타와 비난뿐이었습니다. Аз работя като идиот по 16 часа на ден, а ти хвърляш пачки през прозореца. Ти съвсем ли изкофяве? А? Вместо ми помогнеш аз да си стъпя на краката, вместо ми помогнеш на мен, ти си изхвърлил всичко. Всичко ли изхвърли? Всичко ли изхвърли, те питам, бе? Говори! Говори, като те питам! Как ти те е срам? Как те е срам, бе? Знаеш ли, що е така? А? Защото ти никога не си изкарвала пари. Защото ти си специална. Защото ти си интелектуалка. От голямото доброто. И затова. Защото ти никога не си знаела какво трябва. 그리고 가족에게조차 외면받은 블라가가 기댈 곳은 그 어디에도 없었습니다. 고립된 그녀에게 관심을 주는 유일한 존재는 아이러니하게도 평생 모은 돈을 앗아간 피신범들이었죠. Ало, Извинявайте, не можах аз да казах вдигна. да не ме играеш ти, бе. Ти работиш ли, бе? Баш с мене ти, бе, а? Съжалявам. Ако пак ме накараш да чакам още веднъж, ще видиш какво ще стане. Ясно ли ти е? Да. Който работи за мене, вдига веднага по всяко време. Това си го наби в тъпата глава. Да. 그렇게 블라가는 또다시 범죄 현장으로 향했습니다. 그런데 그 순간 Дайте ми парите! Това са моите пари! Дайте ми парите! 예상치 못한 돌발 상황은 벌어졌죠. Чуваш ли какво ти казвам? Дайте ми парите! Върни! Върни ми парите! Върни ми казвам! Те са заключени! Отвори! Отвори вратата! Отвори вратата! Чакай! Чакай! Дайте ми парите! Дайте ми парите! Ще те убия! Ще те убия! 현장에서 빠져나와 잠시 숨을 고르던 블라가 이내 무언가를 결심한 듯 그대로 차에서 내렸습니다. 그리고는 약속된 장소에 돈을 두는 대신 무언가에 홀린 듯 휴대폰을 강물 속에 던져버렸죠.
얼떨결에 돈을 가로채긴 했지만 그때부터 블라가의 일상은 불안감으로 뒤덮였습니다. 그들이 언제 들이닥칠지 모른다는 두려움 속에서 며칠 뒤 Още 14 000 според договорката. 드디어 묘지에 대한 계약금을 치르게 된 날. Мое ли? И така, като гледам за вечни времена. Браво на вас. Браво на вас. Тук има още 1000, но всичко трябва да е готово преди да са минали 40. Няма никакъв проблем. Съжалявам, наистина. Много съжалявам за този цирк. Ама, какво да направиш? Пазарна икономика. Сега разбрахте за какво става на въпрос. Казва се, става въпрос. Кое? За кое? Казва се, нали разбрахте за какво става въпрос? Бездна. 간절히 원했던 남편의 존엄은 지킬 수 있었으나 여전히 그리고 앞으로의 삶은 끝없는 계단을 오른 듯한 고단함을 예고하고 있었습니다. 그러던 어느 날 블라가의 집에 누군가 찾아왔죠. Българка съм. 다행히 그 손님은 시민권을 획득했다는 소식을 전하러 온 로잘리나였습니다. Наистина много се радвам с теб. Честито. Благодаря. Да си спазим традицията да изпием по един чай. Да. Водата трябва да е готова. Чаят е свършил, миличка. Ще сляза да взема. Не е нужно. Връщам се след 2 минути. Наистина не е важно. Искаш да сляза аз? Не. Връщам се веднага. 마침 집에 차가 떨어졌고 블라가는 그렇게 로잘리나를 두고 잠시 외출을 하게 되었는데 잠시 후 블라가는 장을 보고 돌아왔을 때 집안의 공기가 아까와는 전혀 달라져 있다는 걸 느낄 수가 있었습니다. Предупредихте, баш с мене става лошо. Ей, са лошо дойде. Какво помогне? Духовно ще помогне. Пане на който помогне. Слушай, бе! Ще ме пращате, за да разкарам аз нея, ще обикаля. Ще запаля къщи, ще запаля къщи, ще се ударя. Ще те ударя, жива ще ударя, ще те врат. Главата между краката. Се прави тук. Къде се бъде? Ти си много! Ти мене ще ме разкараш! Ти мене! Ти ти кажа! Малко вземаш ли? Малко вземаш, малко дай! Каза къде си бъде! Казай! Ама да вземаш, знаеш, иначе не знам къде са бъде! Ще те обезобразя! Ще го каза! Давай, казай! Давай, казай! Ти мене ще ме разкараш! Мене ще ме разкараш! 그리고 영화는 로잘리나를 외면한 채 묵묵히 계단을 내려오는 블라가의 모습을 비추며 막을 내립니다. 불가리아 출신 스테판 코만다레프 감독의 작품 블라가의 마지막 수업은 은퇴한 교사 블라가가 남편을 잃고 외롭게 살아가던 중 보이스피싱 사기에 휘말리며 인생이 무너져가는 과정을 그립니다. 더 이상 제도나 사회가 그녀를 보호해주지 않는 상황 속에서 피해자가 된 그녀는 점차 생존을 위해 스스로 가르쳐온 도덕과 양심을 버리고 결국 가해자의 위치에 서게 됩니다.
그리고 영화는 관객에게 무너진 사회에서 도덕이란 무엇인가라는 질문을 던지죠. 또한 아들과 단절된 채 홀로 남겨진 그녀를 통해 영화는 노년이 얼마나 사회적으로 고립되고 또 범죄와 착취에 취약한지를 날카롭게 드러냅니다. 이 영화에서 계단은 중요한 상징적 장치로 사용됩니다. 공산주의 시대 유산인 거대한 기념비 계단을 오르는 장면에서 그녀는 건축물의 웅장함에 비해 한없이 작아 보였고, 이는 사회 구조 속에서 개인이 얼마나 무력하고 하찮게 여겨지는지를 시각적으로 드러냈죠. 또한 계단을 오르는 행위 자체는 그녀의 고단한 인생을 의미합니다. 그리고 마지막, 블라가는 로잘리나를 외면한 채 계단을 내려갑니다. 그 모습은 이제 더 이상 도덕적 기준을 지키지 않고 타락과 생존의 길을 받아들였음을 상징합니다. 결국 계단은 도덕적 고지에서 추락하는 인간의 길을 압축적으로 표현한 장치였던 거였죠. 노년, 고립, 그리고 생존에 대한 무거운 메시지를 남긴 영화 블라가의 마지막 수업이었습니다.